Снимай Богдан, какво слушаш? Ти си... Аз не се съмнявам, че си готин. Само това ли са всичките джунджури? Чакаш повече? Ми да. След ще сложи. Какво е това? Дъвка някаква. Балон. Залепнал при това. Те са го залепили нарочно. Глупости. Да, това цялото е залепено. А какво има вътре в него? Какво е това? Тук би трябвало да има лищчета. Че да видим монетите. Ще пишеш, че взимаш трава бъкли. Да, взимам А това какво е? Уау. Спуснахме невероятната Феноменалната, да. Travel bucket. Сега взимам монетката. 2 цента ли е? Какво е? Чешки крони. И travel bucket ще го занесем някъде. Където е по-лесно достъпен за нормалните хора. Берлински 50 цента евро. Я бе. Аз май ще си взема това, Симеоновград. Ето ги монети. Една чешка крона, 10 чешки крони, 20 български стотинки обикновени и 50 юбилейни от Евросъюза. Чуждите монети много макест. Ми вземи си още нещо, ако Шет искаш. се представя време. Да, ако искаш носител да снима или? Да, или да научи друг. Той още не е приключил с Ровените. ровените, да. Аз мога да си взема огледалците. Само огледалци. Нямам такова. Бе, чужди монети има. Аз такива юбилейни мисля, че имат някъде. 50 стотинки от НАТО и от Евросъюза. Какво е това? Тютюн? Това са лищчета за цигари. Ага. От себе, само че ние взимахме зелени. Ага. Нещо друго. Трудно се отваря това. Не, те е в нормално вода. Лищчета. Да, бе, същите. Не путам се. Записва ли се? Гадно. Да вземеш пак камерата да си извада слага. Добре. Само после ще ми кажеш на английски как да запишем нещата. Но са ти ли ще взимаш всичките монети, бе? Ами не знам всичките дали не се. Я да видя какво друго има в кеш. Ми няма това. Има едно е такова. Симеоновград, аз май си харесвам огледал. И огледал. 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 Друго няма. И феноменалната. Е, това трябва бъга, да. Сега, че да взема монетките. Ами аз смисъл да си взема чуждите монетки, да. Всичките ли? Без тия юбилейните 50 стинки, ще ги Са български. ясно да е. Дай ме еврото на мен. Еврото го искаш ти, бе? Ти нямаш ли без... Немско евро нямам. Не, аз нямам. Гръцко и италианско. Ама нямам против, да. Аз взимам трети монети тогава. Пер от 50. Тия трети. Така, мисля да остава. Ето е кламер. Рекламен. Вау, това е готино. Ето е Air Freshener с, забележи, мирис на бор, защото тук няма борове. Нали? И естествено ще оставя. Ще го оставиш в колата това. На кой в колата да го оставя? Моите. Една джаменка. От тия стъкълца ще сложа. Какви стъкълца? Тия стъкленици. Да. Още едно. 3 за късмет. Да. И монети. Български стари. Мисля, че след това за 2 монети, за 3 дет взех. Добре. Феноменалната си е тук. Още от сега да го взимам. Не, той е на проклятие. Стига. Вътре има крилка. Метално топче. Да запалим един петфаска. Мусю ти записва ли се? Не си се записал. То май на другата страница. Даш малко само да си запиша по взимам какво. Да, Симеоновград. 3 coins in... Да не взимаш ти, приятел? Да, ще запалим едната само. И още нещо. Искам искрено да се зарадваш. Аз съм искрено
Ей, ти си много такъв. Дай малко емоция да я лъжи малко, какво? Просто не изтормози това нещо. И едно... Чакай, че... Никога не съм търсил 2 часа кеш, никога. До сега. До сега да. Това просто беше и Не, може ти- би заради гадната... Нина, ти какво ще кажеш по повод на това? Свикнала съм да ходя по чукарите и да ни намирам нищо чудващо, че Евелин го Само намери веднъж не изобщо. намерихме нищо. Ясно. Бях си свалил снимките на място, но си загубих телефона. И на супер- малко охлив. Супер злощастен кеш. Оранжев. Nothing. Yeah. И звучи достатъчно. Next. Да. Добре, де. Викам да спирам да снимам, не? Да. Не, дай си човек. Само кажи какво ще да... Взимам 50 евроцента 2002 немски. БГ. И какво оставаш? И метал Симеонов град. Го взимаш? Да, А какво оставаш? пръстен. Пръстен с символизираш богинята Кали. Ще го напишеш това? Ще пишеш само ринг. Steel Ring. Не бе, добре, пише го, че е проклет. Сериозно? Cursed? Добре, кръст. Води до нещастна любов, е това напише. Няма място. Аре бе, намери малко. Много се. Сега, дай, си ги прибрали ли сте? Ти си ги прибрах. Да сложим и тенето обратно. Моливе. Това са правилата. Кеши са на... Ами, това не е... Това или не е нужда да е в... То няма да са... Добре. Няма да са намокрили нещо. Окей. Кешовицата. Вътре ли? Всичко е вътре. Да ходим да ядем. Да, и докато. Това беше гати злощастни кеш. Напротив. Не ти ли е по-сладък? Както? Не ми е по-сладък, защото се изтормозах и докато го намерим. От 2 часа седим като някакви планински козички на такъв терен по някакви скали са ролени. Това е терен двойка, А какво? минахме от тук 10 пъти поне и ще бъде GPS и ни показва Нали това е терен двойка? място. Май двойка беше писан, но не е двойка. Терен, обожавам да ходя с хора с това.